السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. Λίονελ Σκαλόνι, μπάλα θα περάσει και θα σημειώσει το γκολ η Αργεντινή. Υπάρχει τραυματισμός του Μακάλιστερ, αλλά η μπάλα έχει καταλήξει στα δίχτυα. Πανηγυρισμό για την μερίδα που κάθονται οι φίλοι της Αργεντινής και ποινή θα το κάνει. Μπάλα περνάει, πλασέ, 2-0 στο 88. Η Αργεντινή κλειδώνει τη νίκη με σκόρερ τον Λαουτάρο Μαρτίνεθ. Μία, δύο, τρεις, τέσσερις, σε πόσες πια ευκαιρίες να χάσει αυτή η Αργεντινή. Messi again clipped in, and Bravo saves. Oh, in! Argentina late have got the goal. Lautaro Martinez off the bench to maybe settle the game and maybe seal the holder's place in the quarter-finals. Николас Талиафико, Николас Отаменди, Херман Пецела и Гонсало Монтиел. Джовани Лоселсо пък действа в халфовата линия. Сега Лаутаро вкарва 1-0 за Аржентина. Страхотно изпълнение на Лаутаро Мартинес, който успява да се разпише в трета поредна среща за Алби Селесте. Флагът към момента остава ниско долу. Сякаш очакваха и засада играчите на Хорхе Фосати. Лаутаро Мартинес пък наистина показва, че се намира в страхотна форма. Да видим отново. Няма засада. Страхотно подаване. Сега отново Лаутаро! 2-0 за Аржентина. Втори гол за Лаутаро Мартинес, четвърти за него от началото на надпреварата. Страхотно представяне от капитана на Интер, който по подобен начин успява да реализира и второто си попадение в двубоя. Чукна топката отново над Педро Гайесе, така както го направи и в първия си гол тази вечер. Тук дали не си помогна с ръка Лаутаро Мартинес? Всъщност той си помогна, но дали... Меси. Добро подаване! И 1-0 за Аржентина! Алби Селесте повежда! Лисандро Мартинес успява да вкара, след като първо Меси изпрати топката към близката града, а там имаше футболист от Аржентина, който я отклони към далечната. Меси. Греда! Паненка от Меси, която среща горната греда. Хулиан Алварес! Страхотно изпълнение. Въпреки грешката на Меси, търс срещу Александър Домингес. Домингес може ли той да направи нещо? Не, защото Макалистър е максимално прецизен. Туспа донесла титлата на Аржентина срещу Франция. Сега отново се разписва. Гонсало Монтиел, кралят на дуспите за Аржентина. Отново Отаменди! Родриго де Пол. Страхотно подаване, отличен контрол на Алваре! Ето това е! Един човек трябва, който просто да смени ритъма. Един човек, който с прострелно подаване да разбие защитата на Канада. И всичко става с лекота. Просто овладяването на Хулиан Алварес бе от друга планета.
И подаване в наказателното поле. Депол пита да върне отново към Меси. Лошо изчистена топка! 2-0 за Аржентина! Енцо Фернандес е на път да прати Аржентина на финал. Без особени затруднения. Казахме си в началото на това второ поле. Lautaro Martinez might do it. He's in on goal. He never misses. Lautaro Martinez for Argentina. Deep, deep, deep in extra time. His 5th goal of the tournament. And that is how to make up for missing out on so much of the glory at the World Cup when he was injured. So many others have missed.